Упражнение 2b. Object Snap Tracking. Целта на упражнението е създаване на изглед на детайл, използвайки Object Snap Tracking. В това упражнение ще създадете изглед на детайл отгоре, чрез проследяване на контурите от съществуващите преден и страничен изглед, както е показано на фигура 2.8. Конструкционни линии са осигурени към страничния изглед, а останалите конструкционни линии няма нужда да се чертаят. Ориентировъчното време за изпълнение е 5 минути. От вашата папка с упражнения отворете чертежа Missing View DWG. Настройте текущите стойности на Object Snap като Endpoint, Midpoint, Center, Quadrant и Intersection. Включете Object Snap и Object Snap Tracking. Стартирайте командата Line от раздела Home. При съобщението посочете първа точка, поставете курсора на мишката над горния ляв ъгъл на предния изглед, който изобразява иконата за Endpoint Object Snap. След това, без да кликвате, преместете курсора нагоре. Забележете, че се появява малък зелен символ плюс в горния ляв ъгъл на предния изглед. Позиционирайте курсора над крайната горна точка от най-късата конструкционна линия, начертана от страничния изглед. Преместете курсора на мишката до позицията, където се пресичат двете проследяващи линии. Изберете тази точка като първа точка за линията. Продължете да чертаете правоъгълния контур на горния изглед, като проследявате от съответните точки. Начертайте двете вътрешни линии на горния изглед, като използвате проследяващи точки. Начертайте окръжност с диаметър 16 единици, чието център е установен от проследяващи точки. Запишете и затворете чертежа.